Здравейте! Много пъти, като си говоря с други майки, те ме питат, не трябва ли да се консултираме с личните лекари на децата, за да им даваме водорасли, коластра или масни киселини. Въобще, дали трябва да обсъдим с педиатъра на детето това, което даваме. Замислих се, днес си говорих с една друга майка и точно това обсъждахме, че всъщност ние не питаме личните лекари на децата дали да им даваме ябълки, банани, круши или портокали, а когато включваме храни като водорасли, спирулина, която има зелената енергия, или коластра, или есенциалните масни киселини, които са просто студено пресовани ядки и семена, се притесняваме и се чудим дали няма да навредим на детето или да има някакъв негативен ефект. Много е важно да правим разлика между добавки, витамини, които купуваме от аптеката, които са синтетично направени в лаборатория, и това, което имаме в Aquasource, като водорасли, зелена енергия и коластра. Това са натурални, естествени храни, супер храни от природата, абсолютно в естествен вид, изсушени по най-щадящ начин, за да се запазят всички полезни вещества и сложени просто в капсулка, за да ни е по-удобно да ги приемаме. Точно това е много важната разлика и спокойствието, което аз имам, когато давам на децата си продуктите, защото те са наистина храна. Нещо, което тялото си разпознава, усвоява си го и просто се подпомага организма да работи по естествен начин, по-лесно да се детоксикира, да се запълнят липсите на витамини, минерали, макронутриенти и минерали. И всичко това работи в синхрон с тялото. Тялото на децата е изключително чисто, много бързо се виждат разликите, много бързо се наваксват липсите и всъщност ефектът при децата е видим изключително за кратък период и на тях не им трябват големи количества, защото тяхните килограми не са големи. И децата са наистина най-добрият начин да видим колко бързо и колко добре работят продуктите. Наричаме ги продукти, но те си просто една храна, която добавяме в ежедневието на децата и на семействата си, за да се чувстваме по-пълноценно, по-енергични и да бъдем естествено по-здрави. Но в самите продукти, това, което обикновено препоръчваме за децата, няма нищо опасно, няма нищо вредно, няма как да предозираме, защото ако днес детето изяде 10 ябълки или 10 круши или 10 портокала, няма как да му навредим по този начин. Да, разбира се, тези храни си имат своите действия, като по-често ходене до тоалетна, но в продуктите нямаме такъв страничен ефект. Няма нищо опасно, нищо вредно, нищо, с което можем по някакъв начин да навредим на децата си. Напротив, могат да бъдат много по-усмихнати, много по-енергични, много по-здрави. Аз го виждам и по децата вкъщи. Те си ходят спокойно всеки ден на градинка, тренират, спортуват, тичат, играят и въобще са в деца, каквито трябва да бъдат едни деца. Здрави, да бъдат навън, да тичат, да играят, да се гонят, да се смеят и да се наслаждават на детството си и да растат, за което пък им трябват много градивни елементи, много витамини, минерали, за да може тялото да има градивни частици, с които да изгражда новото тяло, което всъщност пораства. Сега ни предстои летния сезон и всички знаем колко много дърпат децата на височина през лятото и като дойде есен извадим дрехите от предния сезон, виждаме, че всичко е омаляло и се радваме, че децата са пораснали. Това исках да споделя. Дали имаме нужда да попитаме педиатрите, личните лекари, дали да даваме на децата храни като водорасли, коластра, масни киселини. Според мен няма такава нужда, защото това си е една обикновена, дори една необикновена супер храна, но е нещо абсолютно полезно, абсолютно от природата, естествено и натурално. И също така си говорихме с тази мама днес и точно това обсъждахме, че ние не питаме педиатрите дали да даваме чипс или дали да даваме соковете, в които има толкова много изкуствени и съставки като етъл, вкусители, подобрители, какво ли още не, а пък се чудим и се колебаем дали няма да навредим на децата с едни напълно естествени и натурални храни, като водораслите, зелената енергия или пък масните киселини, които са толкова важни за умственото израстване на децата, физическото им израстване и въобще поддържане на цялостното им здраве.
Благодаря. Ако имате въпроси, ще се радвам да отговоря на тях. Пишете ми отдолу под видеото.